Аз казах пред... Здрасти, как си? От 20 години съм в криминалния контингент и оцелях благодарение на това, че съм вълк единак. Сам си се издавам в полицията, сам си се оправдавам пред полицайите и самите те си ме пускат сам да си се връщам. Имаше една ситуация, в която реших да се изнасиля. Много бях изпаднал в такова положение и всеки изпада в такава ситуация, че иска да изнасили някой. И аз се качих там на дървото, тръгнах да се качвам, обаче аз се хванах за крака и се съборих, докато съм в несвяст и аз се изнасилих. След това съм се изнасилил още 10-20 пъти. Така, понеже съдебната система в България не е много добра и аз съм си съдник, и само си направих затвор в мазето и в затвора написах книгата "И сам съм си сам". Зяждаш ли с мене? Зяждаш ли с мене? На мен ли говориш? Преди около месец видях, че ми направи впечатление, че тази кола често паркира тук в този район и реших да открадна, защото много ми харесва и тогава разбрах, че това е моята кола. И след като изчупих прозореца, изкорубих вътре тези неща и с жичките точно да запаля и тогава се хванах през чупания прозорец и се измъкнах от колата и няколко пъти се пострелях в тази област, в коленната област и малко около сърдечната. Тогава влязах в болница. Ти не ми говориш на мен и аз ти говоря на тебе. Няколко пъти се опитвам да си обера къщата и с няколко скока тук се качвам, скачам на това, чупа прозорчето, за да се хвана за стъклата, да ми разреже хубаво ръцете и скачам на терасата и оттам вече влизам през отворения балкон. Аз взимам телевизора, хвърлям го и той се троши. В този момент идва СОТ и казва: правете каквото искате с мене. Те почват да крадат разни неща и си тръгват и аз оставам без нищо. 20 години едно и също. Ще отваря накрая. Когато стана без пари и това ме владява, хващам и се връзвам за този стол и тогава почвам да кълцам по малки парченца това нощче от ухото, за да си ги пращам на себе си с писмо. Отвързвам се, слагам си парченцата ухо в плик, отивам в почтата, пращам се ги и след това се връщам, получавам се ги, пак се връщам, казвам: ще ти дадат ли пари, няма ли да дадат, отговарям си, че няма ли да дадат и тогава вече почвам по-тежките наранявания, за да се мъча и за да може роднините ми да ми пращат пари, но те не ми пращат, защото нямам роднини. Ще отваря накрая и ще заболи. Разбираш ли ме?